Доброто. Ще ви дам много интересно, лесно упражнение, с което да си помогнем, когато имаме проблеми с ушите. Отново загряваме ръцете. Това, което трябва да направим, е просто да поставим дланите върху ушните миди. Когато поставим дланите върху ушните миди, тогава позицията на палците отзад застава в едни ямки. Сега ще се обърна, за да ви го покажа. Не случайно палците застават там, защото ръцете са нашия лечител. Ние така с тази позиция на ръцете, след като предаваме енергията към ушите, позицията на палците да натиснат тези точки и да ги масажирате лекичко отляво, отдясно, равномерно. Посоката на въртене не е от значение, важно да има разтриване и натиск. Там да се усети отдолу в дълбнотината и черепа. Там има специални точки, които са предназначени за ушите. Тази позиция, както я виждате, също е подходяща. Без да опираме ушите, хванали сме черепа, отзад точките и позицията е на ушите. Това нещо възстановява вестибуларния апарат. Появява се една енергия, която може да усетите, по-сензитивните от вас могат да усетят, която преминава от едната ръка към другата. И обратно, в зависимост на жените в едната посока, на мъжете в другата посока. Не мислете за енергията, а за това как позицията на ръката отзад, мислете за точката, която натискате, за позицията на ухото. И третото нещо, което е много подходящо да правите в този момент, е да следите дишането. Ако успеете да следите трите неща, вие ще пуснете много лечебна енергия при вас. Т.е. ще активирате лечебни процеси във вас и ще усетите облекчение. Второто упражнение, което може да си направите след като направите това, разбира се, е да запушите ушите по този начин с дланите, да натиснете леко и след това рязко да отпуснете, да се получи един вакуум. Това нещо може да го повторите около 21 пъти. Всички ме питат защо път точно 21 пъти. Направете го 20. Не е от значение точно бройката. Просто в 21 пъти има повторения, които стават наш навик, за да може да отпушим каналите. Ето това е упражнението. Това са двете упражнения, с които може да си помогнем за вестибуларния апарат, за вътрешното ухо. Съответно, ние помагаме така и на тези точки меридиани, които са свързани всички наши органи в тялото от двете страни, от ляво и от дясно, и така имаме баланс. Бъдете здрави, до нови срещи!